да бъде на Бога. Слава, слава, слава! Добре дошли в църква Светлина на света. И аз искам да прочетеме 47-ми псалом, да започнем с него. Ръкопляскайте всички племена, викнете към Бога с тържествен глас, защото Всевишният Господ е страшен, велик цар над цялата земя. Покори племената под нас и народи под ръката ни. Избра за нас наследството ни, превъзходната земя на Яков, когото възлюби. Възлезе Бог с възклицание, Господ с тръбен глас. Пейте на Бога, пейте, пейте на нашия цар, пейте, защото Бог е цар на цялата земя. Пейте с разбиране, Бог царува над народите. Бог седи на святия си престол, началниците на племената се събраха, за да станат народ на Бога Аврамов. Защото земните защитници принадлежат на Бога, който е превъзвишен. Господи, благодариме Ти за тази чудесна сутрин, в която ние сме дошли тук, за да пеем на името Ти. Защото Ти си казал в Словото Си, че Ти царуваш над цялата земя и ние да пеем с разбиране. Можеш ли тази сутрин и аз мога ли тази сутрин, да, когато пееме тези песни, да разбираме за какво става въпрос и за кого става въпрос. Че това не е едно време, в което да мине, за да се събереме всички, които са закъснели. Това не е едно време, в което да изчакаме да почне проповедта. Това е времето на нашата жертва на хвала. И ние сега пренасяме тази сутрин жертвата си на хвала чрез хвалението. И аз вярвам, че жертва, която е от чисто сърце, която е от сърце изпълнено с любов, ще бъде приета. И Бог каза, няма ли да приема жертвата ти, когато е от чисто сърце. И аз ти благодаря, Господи, че ти си тази сутрин, който приемаш нашата жертва на хвала. И ние сме събрали тук в църква Светлина на света, за да те хвалим, за да те величаем, за да ти отдаваме слава, за да ти се поклониме, Господи. Тази сутрин отваряме сърцата си, Боже, за да ни променеш. Изпълвай ни с Твоята благодат, изпълвай ни с Твоята надежда, подкрепяй ни, Господи, там където има нужда от изцеление, Ти си мощен изцелител, там където има нужда от поправление, Ти си този, който поправяш чрез Твоето Слово, и там където има нужда от насърчение, Боже, кой може друг да ни насърчи, защото Ти си казал, както каза апостола, къде да отидем, Господи, само при Тебе има думи на вечен живот. И ние Ти величаем, Господи, величаем Те, Боже. Ръкопляскайте всички племена. Можем ли да ръкопляскаме тази сутрин на Бога? Thank you.
Благославяй душо моя, Господа. И всичко, що е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославяй душо моя, Господа. И не забравяй ни отно от всичките му благодеяния. Чуйте, две ще кажа. Той е, който прощава всичките ти беззакония и изцелява всичките ти болести. Ето ви две големи причини, поради които тази сутрин ти можеш да кажеш: благословен да си, отдавам слава на името ти, независимо какво е състоянието ти. Той е, който прощава всичките ти беззакония. Какво да направим с тях? Кажи ги тази сутрин. Кажи му: прости мене, грешника. Прости грехът на ежедневието. Прости грехът на неверието ми. И второ, ако има болка, представиха се много нужди на деца, на близки и лични. Можете и вие да ги представите всички нужди с вдигане на ръка. Той е, който изцелява всичките ни болести. Начина има рецепта. Когато отидете на лекар, той ви приписва една рецепта, която вие трябва да изпълните. Когато идвате при Бога, той насочва вниманието ни към Неговото Слово, Неговите обещания. Всяко едно обещание е една рецепта. Когато го четете, когато го слушате, слушайте го внимателно, приемайте го. Да го повярвате означава да постъпите точно според рецептата, без да се опитвате да отхвърлите, да прибавите или да отнемате. Доверете се на Божието Слово. Доверете се и ще се случат неща. Ето за тази сутрин обещанието. Благославяй душа моя, Господа. И всичко, що е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославяй душа моя, Господа, защото Той е, който прощава грехът ми, грехът ти, греховете ни. Той е, който изцелява болката ми, болката ти, болките ни. Нека го повярваме и нека го направим. Слава на името ти. Халелуя. Нека се молим всички. You carry cold is sound. You carry love to the sea. You the sound. Отче святи, идваме при Тебе в името на Исус. Покланяме се пред Теб. Първо отдаваме слава на великото Ти име, защото Ти си нашият Бог. Този, в когото вярва душата ни, този, когото обича сърцето ни, Ти си нашият Спасител. Спасител от грехът на живота ни. Прости греховете ни. Прости грехът на ежедневието ни. Прости животът ни в неверието, Боже. И всички грехове извършени, когато сме били в неверието. Прости. Нека тази сутрин кръвта ти тече. Нека кръвта ти умива всяка душа и всеки да ти познае като Спасител, защото ти плати и с живота си. Помогни да повярваме тази простичка истина, че когато изповядваме греховете си, ти си верен и праведен да простиш. И аз знае, че когато всяко сърце тази сутрин казва: прости, кръвта ти тече, твоята прошка е дадена, сърцето е умито и очистено в кръвта ти. И тези чисти сърца ги отваряме за теб. Те са приготвени за теб. Тази сутрин да бъде твой храм, в който Святия Дух да обитава. Изпълвай с духът си. Изпълвай със силата си. Нека Божият Дух тече. Нека минава от сърце на сърце. И нека всяка вдигната ръка, Отче, в името на Исус, да бъде до костата, да бъде изцелена. Всяко сърце, което предлага нужда, което възлага грижа,
Отче, в името на Исус, ти да се погрешиш, ти да отговориш, за което ти благодарим, че ще го сториш. Благослови ми всяка нужда, която се представи лично, за децата ни, за близките ни, за личните ни нужди, тежки проблеми. Но аз знае, че за тебе няма нищо невъзможно. Ти си този, който изцеляваш всякаква болка. Благодарим ти, Боже, че възлагайки на тебе, благославяйки в името на Исус, сила за освобождение и за изцеление тече. И твоят народ ще бъде освободен, ще бъде изцелен. Ето и тази дреха, Господи, полагаме ръката си над нея и благославяме в името на Исус. Когато се докосне до болното тяло, кръвта ти да умие и да очисти за прощение на грях и сила за освобождение. Отче, в името на Исус, когато се докосне до болното тяло, здравето да се възстанови. Всичко това за Твоя слава. Нека всички кажем амин. Амин, Боже.
че без теб е пусто в сърцето ми. Аз последвах те, Господи мой, тръгна в стъпките твои, че в мен духа си излял и с любов надежда дари ми. Подарявам ти днес всичките си дни, поставям в те моите мечти. Ще вървя пътя твой, на където молиш ме. Всичко, Исусе мой, на те принадлежи. Всичко, Исус.
Исусе мой, на Те принадлежи всичко, Исусе мой, на Те принадлежи. За Те живея,
Господи, и тази сутрин ние вярваме в Тебе, Боже. И ние се предаваме в Твоята ръка, Боже мой, предаваме в Твоята ръка живота си. Сваляме нашите корони, Господи, и Те призоваваме Ти да заемеш мястото си в нашия живот, като Господ и като Господар на живота ни, Боже. И преди да пеем последната песен, аз ще кажа нашите съобщения. Нашите редовни богослужения са в неделя от 10 часа, в сряда от 18:30, в петък молитвеното от 18:30. Младежите се събират в събота в 6:30 вечерта и възрастните хора, когато започнат да се събира, ще бъде оповестено. Сега ще помоля Ангел да дойде да каже за доброволците. Добро утро на всички! Продължаваме нашата инициатива за събиране на доброволци за служение в църквата. И аз ви насърчавам отново всеки, който Бог е работил в сърцето му и иска да помага в църквата с нещо съвсем елементарно и обикновено, не става дума само за духовна работа. Нека да ми се обади, нека да се обади на пастор Данчо или да попълни една от информационните карти за служение отзад, защото нашата църква има нужда от грижа. Нашата църква говори хората. Вие виждате, слава на Бога, ние сме много хора, една голяма църква. И тя има нужда от много грижа. Затова ви моля всеки един от вас, който има на сърце, нека да попълни една информационна карта за служение, нека да се обади на мен или на пастор Данчо, за да започнем да се грижим за нашата църква. Говорим за неща елементарни, дори като окосяването на тревата, примитането на листата преди богослужение, подреждането на столовите, почистването и за духовни работи, свързани с възрастните хора, с младежите, с младите семейства. И наистина е благословено, когато помагаме на Бога, като вършим неща за църквата, защото ние сме Неговите ръце, ние сме Неговите уста, Неговите крака тук на земята. Затова ви моля всеки един от вас, който не се чувства сигурен или уверен, дали може да се справи или ще намери времето, направете крачка на вяра. И аз вярвам, че Бог ще ви помогне там, където сте недостатъчни, да ви снабди и време, да ви снабди възможности, да ви снабди и вярата, която не ви достига. Така че благославам ви и ви моля наистина запишете си и участвайте в това. След 2 седмици ще имаме едно събрание с всичките хора, които са се записали, за да може да си разпределим вече служенията и да започне активната работа с тях. Бъдете благословени, пастор Данчо. Заповядай. Още едно съобщение. Всички, които искат да помагат за децата, от 15 септември ще започне детското. И искаме, просто поехме една инициатива към учителите, да има поне един родител или някой друг, който може да помага. Да бъдат повече от един или двама. Ако има двама учители, да има още един родител или някой, който обича децата и може да помогне за дисциплината и за реда там и така нататък. Така че моля за доброволци да се запишат при сестра Рачи тук ли? Да, е къде там, тя дига ръката на брат Коци, съпругата. Така че тези, които могат да помогат, може да са, как да кажа, с бели коси, но с млади сърца, също могат да помагат, които имат опит в тези неща за децата, така че запишете се. Още нещо, сега ще мине дискуса за нуждите на църквата, обаче не за нас, а за църквата в Хисара. Искам да ви насърча. Преди 2 седмици, в неделя, ние събрахме един извънреден дискус за тях. Общата сума заедно с участието на една църква бяха 2000 лева, занесохме на тях, а на тях им трябваха общо 28 000 лева и там 800 лева. За участието в търга трябваше да платят там депозит. Те го събраха,
събраха общо 24 400 лева само в порядъка на две седмици. И пастор Петко Гешев ми се обади, аз понеделник бях при него, той в четвъртък ми каза, брат ми, да ти... не в четвъртък, а миналата събота. Вика да ти кажа, ако можеш да познаеш от три пъти, какво чудо Бог направи, какво, брат ми? Събират се в петъка. Петъка, знаете, че през седмица са по-малки служби. Познай, каза, каква сума, какво дарение събрахме. И аз от първия път се опитах да позная, викам ми 3-4 хиляди, той вика 5600 лева. Някоя душа е пуснала 5000 лева, друга едно семейство 500 лева, друга самата църквичка 100 лева. Събраха 24 400 лева. Трябва ти мощни за нещо, понеже то една седмица време трябва да изплатят цялата сума. Иначе ще загубят капарото и участието си в спечелването на търга. Трябва да събера 4800 лева и той ми се обади допълнително. Обади се на пастор Бъждар и с него разговаряхме и решихме още един диск с тази сутрин да пуснем за тях. Съгласни ли сте да участваме в това чудо? Хисарата си има собствен дом. Слава на Бога! Така че дарението ще бъде за тях. Бъдете благословени! Твоята слава.